Здравейте хора, аз съм Ghost. И това е Super Meat Boy. И... да, това е Super Meat Boy. И мисля да направя един геймплей за бързо на тази игричка. Проблем обаче сега е голям, че не мога да правя по-дълги клипчета от 10 минути. Понеже без да искам си стих стария акаунт. И понеже си стих стария акаунт, ми иска, ще почна от начало, ми иска SMS да пратя в YouTube, за да им позволя отново да качвам клипове, които да бъдат по-дълги. И това е главната причина, поради която правя това клипче, да ви го кажа това, макар и да няма може би много хора, които да го чуят, понеже много малко от вас знаете името на новия ми акаунт. И това е така, понеже YouTube са решили, че всеки един клип, който... всеки един нов акаунт вече трябва да бъде свързан към Gmail. Мисля, че са партньори, чакайте да го намаля. Мисля, че YouTube и Gmail и по-точно и Google са партньори. И при тази причина, когато се регистрирам, трябва да се прави винаги акаунти. Акаунтите, които си ги прави винаги, трябва да са от Gmail и това е причината, поради която Gmail акаунтът ми, самото му име, случай аз казвам Бождар Тонев и реших там така да се напиша. И същия начин ми го и показва и в YouTube името, не е примерно някакъв никнейм, геймплей, никнейм, който съм използвал преди, а точно Бождар Тонев го изписва и това е много прецакано и много от вас може да не успят да го намерят. И поне да отнеме повече време. Сега отново, когато започнах отскоро отново да направя клипови, се опитах да кача около 2-3 клипа на League of Legends, с които бях се заснил с приятели. Но не можа да ги кача и това е, защото клиповите са около 20-30 минути дълги, а сега вече не ми дава да ги качвам по толкова. Не знам защо, защото преди, в принцип преди... Това е? Това е... Това е Марио. Не е Марио. Чакай тя е. Какво е това место е? О, не съм ли про? Не! О, фак е. И понеже искам да качвам по-дълги клипове и когато се опитах да кача един по-дълъг клип, и то всъщност ми показа, че не може да го апълни, понеже не ми е достатъчно, не ми е активиран акаунта. За да бъде активиран, познайте какво, YouTube иска да се прати SMS. Аз естествено SMS няма да пратя и това може да е причината, поради която по-голяма част от клиповете, които имам, които смятам аз, че са интересни, може да не успя да ги кача. Не успя да ги кача, значи това е много тъпо, защото предполагам, че тези клипчета, които имах, са забавни и биха ви харесали на Лига, на Dota имам един. Нататък. На Dota имам също един клип. Защо пак? Не, това майче е друго ниво. Да. На Dota имам един клип, цяло клипите ми предполагам, че биха ги харесали, но не мога да ги кача. И главно затова правя този геймплей, ще се опитам да го направя около 9 минути. То значи в принцип е интересно да се гледат геймплеи, които са твърде дълги, защото интереса на зрителя минава доста по-бързо. Просто надявам отново да започна да ставам по-популярен, отколкото бях. В смисъл, не мисля, че бях от най-популярните геймплей, хора, които снимат геймплей, но не бях и много известен. В смисъл, не бях от най-известен, обаче имах някои хора, прочитатели, които ме гледат. И се надявам сега отново онези, които са ме гледали преди да започнат да ме гледате сега. И аз главно се отказах, защото се опитах да се сменя Gmail-а, защото се беше прецакал постоянно, името му беше много тъпо на логина. И това... Знам, че е тъпа причина, обаче все пак ме беше доставно да го използвам това име. И се беше прецакал и реших да се сменя... да се опитам да се сменя Gmail акаунта. Защото към този Gmail акаунт аз бях свързал YouTube акаунта си. А той иска свързания към YouTube акаунт да бъде... точно причината, че акаунтът ми в YouTube е свързан към този Gmail не ми позволяваше да го изтрия. И реших така, че няма да го трия, тогава да го сменя. И при опити си да сменя Gmail акаунта, без да искам го изтрих. И като го изтрих, ми се изтриха всички геймплеови и като цяло конкретно целият ми канал в YouTube. И тогава бях много ядосан и казах, тъмно няма да снимам повече. Обаче сега намирам, че за полезно това, че още ми се снимат клипови, някакво правя. И ако мога по някакъв начин да забавлявам вас
Би било чудесно. А фак, умрях. Ама не знам, преди имах около 100 subscribera, 120 или колко имах. Сега още ме съмнява да направя толкова, но предполагам, че ако бъда упорит, нещата ще тръгнат. Да, пак умрях. Но лошото е, че сега и нямам толкова време за снимане, защото съм на 2 смени. А когато съм втора смяна е по-удобно, сутринта мога да снимам. Аз обичам когато снимам да съм си сам вкъщи, да някой да ми слуша глупости, които ви казвам. О, шит, не бе. Гледай бе, стига пада бе, ей, гати келеша. Самичък оставам вкъщи само на 5 дни един път и когато оставам сам, се опитвам да снимам възможно най-много клипове. И ги качвам през седмицата. Аз имам доста снимани клипове, обаче за съжаление нито един от тях не можах да кача, защото тъпия YouTube е много скапан. Да. Не, всъщност YouTube е хубав. Аз съм там взет с тъпия профил. Стига бе. Това е много мизерно. Така че тази игра по 50-60 бахти. Но е... Не, че цикам с 50, скача бе. И ако такова, ако сте видели този клип, а не сте видели клипът ми за giveaway на Dota 2, влезте ми в акаунта и го вижте. Значи това, което трябва да направите, да напишете коментар с причината, поради която искате Dota, с число избрано от вас. С число... Стига па, с число избрано от вас. И трябва да ме сабскрайбните и когато се бъде достатъчно коментари, което не предполагам, че бъде скоро, но все пак, когато се бъде достатъчно коментари, ще кача, ще извърша томовата и ще се избере едно число, което ще бъде печелившото и човекът да става. Човекът с това число ще печели ключ на Dota. Имам 16 ключа, тъй че може някой да раздам веднъж. Не знам, ще видим. Надявам се това, мисля да приключвам клипа. Отново ще стане твърде дълъг и пак няма да мога да го кача. Надявам се да ви е харесал. Ако имате нещо, някоя игра, които бихте предпочели да снимам и нещо от сорта, пишете клипове. Ще се взема веднага, обещавам.